Здравейте и добре дошли в Видин. Първо, как се чувствате? Не мога да не започна по този начин. Здравейте, ми чудесно се чувствам, тъй като тук в този край имам доста приятели. И така се щастлив съм, защото първо, че е много далече и много рядко се случва да гостувам тук по този край. Въпреки дългият път се чувствам добре, зареден с положителни емоции, с хубава енергия тук на този прекрасен фестивал. За пръв път ли взимате участие в фестивал? Да, специално в фестивал за първи път взимам участие. Ми прави впечатление, че организацията е много добра, много хора, много участници, което е много хубаво. Особено за последните 2 години знаем в каква ситуация бяхме всички. И поздравления на целия екип, на всички организатори, че се умяха по някакъв начин да направят толкова добра организация. И най-важното, винаги съм се възхищавал на хора, които на такива фестивали залагат на едно от малкото стойностни неща, останали днес в България, именно българския фолклор. И аз съм за да се правят такива фестивали. И най-вече, че виждам, има много деца, които участват с народни носи, което ми пълни душата. Няма по-хубаво. Какво означава това, че фолклора все още е жив? Напротив, даже се възражда. Така е, фолклора е жив и съм сигурен, ние сами виждаме как хората почнаха да заменят, примерно, фитнеса с танцуване на народни танци. Последно време това е много модерно, особено в големите градове, нали, предполагам, че и тук е така. Жив ще е, няма как. Докато ги има малките така да поддържат духа, нали, традициите, ще го има. Пък и в крайна сметка това са нашите традиции, нашите корени, така че единствено това ни съхранява като народ и нация. Какво прави Здрав Командаджиев сега? Смисъл, каква година изпрати и какво му предстои? Ами Здрав Командаджиев през последните 2 години беше така по-лежерна установка, но през цялото това време, в което нямахме толкова ангажименти, правих продукция, правих песни, снимах клипове, използвах, нали, това време. И сега, тук от 1-2 месеца, много активно, така започнаха поканите. Вчера бях в Смолянския край, днес съм тук в Видин, утре съм в Казанлъшкия край. Някакси така много динамично, не се е оплаквал, но някакси още трудно да свикна на това ежедневие, което преди имахме. Едно пожелание за финал. Искам да живеем в мир, спокойствие, разбирателство, най-вече да живеем и да сме здрави и спокойни. Супер.